Привет от фирма Каров. Вижте какви коли има тук. Една от първите линейки. Носилки. Ниса. Печка. Два Фиата. Първия модел, втория модел. Варбург, първия модел. Ласа, Ниса, Волга. В тази Волга се е возил Тодор Живков. Вижте колко мотори ретро има отгоре. Над 100 на този рафт. Тук също има балканчета, стари модели, някакви кошници, много яки. Запорожчица, реставрирана запорожка. Ето, вижте откъде се отваря запорожката. Много малка кола. Ще се опитам да влеза в нея. Деле влезнах в запорожката. Гледай как се затваря вратата. Майко, запорожка. И тя има, гледай, педали има. Бре, мама ти деба. Гледай каква кола, брат. Гледай, какво табло. Ха! Майко. Че да видиме. Я не мога да излезам. Деле, аз не съм за тия коли. Не. Получих клаустрофобия, се оплаших. А ето това моторче ми беше първото моторче в живота. Много изглежда малко сега. А едно време ми изглеждаше много голем. Ето. Вижте му гумата. Вижте ми обувката, вижте му гумачката. Колко малко моторче е било. Карпати. Ама съм се радвал. Какво да правиш? Когато нема вода и градушката е дъжд. Ето Волга. Горе, бръкми. Абе, какво ти кажа? Тъй на това скеле съм, създаден от тигъра. Къде бегаш, бе? Не щеш да те тура във Фейсбука ли, а? Ще тура. Да те видя тората, какъв си обавец. И така, от нас. Сега ще имам в Драгиново да ядем кюфтенца, си вземе една кутия цигарки и че не мъе. На който му е криво, на който му е лошо, да се оправя. Важното човек сам по себе си да се чувства добре. Приятен ден!